Емо, къде си, бе? Тук се разхождам. Аз имам при бас. Аз съм там. Не си. Не, честа игра нищо няма да правят така. Не да стоим тук, аз му казах да дойде. Чакай, искам да вляза тук да видя. Макар че ние пак ще умрем, той е хакер. А, Аз сега какво ще трети път ли да умирам? през вода можем ли да чупим? Не. Е, тогава как ще го рейднем, бе? Аз виж се махна океан, аз се отказах. Аз Не, аз не знам как ще... Докъде? Окей. Имам чуш, че хомо някъде най там. Shit. Сега искаш да умра? Или да го издемна и да го нападна в гръб? Къде си? Ето. Не. Аз виж, че е към това, анчанта. Тио. Мазите. На спам съм, брат. Добре, бе, къде е това, бе? Мгм. Аре, На я спам пусни съм. в мапи да ходим при някакъв акшен. Не. А. Аре, ходим към тия JJJ деца. Чакай първо на срочните стих. В мап, дет се казва The Wolves. Видя ли ги? Аре, идвай. Да, естествено.